Здравейте! Аз съм Ана Мария Церна. Не знам какво да кажа. Не заслужава ли да те помните? Слагам си презентките. Казах ли да гледате повече бе? Достатъчно материал сме направили. Осадах ли? Как се приличаме така? В червено, като спасители на плаза. Аз съм новата Памела Андерсън. Много се легавам от днес. Наместно ме. Аз съм тигрица, ако не ме слушате, ще ви изям. Ама не мога да говоря с такива работи. Как ми беше косата да преди малко? Не сам беше, нали? Здравейте, аз съм Ана Мария Чернева и това е моята рубрика. Опак ли? Здравейте, аз съм Ана Мария Чернева и това е моята рубрика. Днес съм дошла в един прекрасен бутик, за да си избирам дрехи. Отново в моите любими десени. Пак съм си избрала нещо като за мен. Други път ме напиши сценарий. Други път ме напиши сценарий. Видео ли ми правиш? Други път ме напиши сценарий обаче. Какво да ви кажа? Много ви обичам.